Какво ще кажете за моя сладкиш? Харесва ли ви? Искате ли рецептата? Здравейте! Сега съм в къщата на моя баща и искам да направя един страхотен сладкиш, който е красив, представи се добре. Сега ще си направя основата и крема. Щом правим сладкиш с крем, първо си приготвяме крема. Утре ще си приготвя украсата. Имам си помощник, който ще счупи яйцата. Дани, ще чупим ли яйцата? Купила съм само продукти от България. Където беше възможно, произведени в България, където не беше възможно, това, което се продава тук. Имам си екстра, вижте. Вижте какъв хубав пейзаж се имам пред мен. Давай, едно. Натисни го и то ще си. С ръчичката, по-силно. Ето го и то се отвори. Бъркай. Браво. Браво. Сега ще бърка Лела. Айде ти да си изядеш сладоледа. В случая съм използвала двойна доза, защото сладкишът ми е доста голям. Разбъркваме захарта с яйцата и брашното, след което добавяме млякото и бъркаме крема, докато се сгъсти. След това го оставяме да изтине хубаво в хладилника. Приготвям си основата, като използвам захар, яйца, масло студено от хладилника, брашно, настъргана коричка от лимон, ако има, нямах случая и имаше разлика във вкуса, поне аз го усетих, другите не се сетиха. Приготвяме си по този начин тестото. Слагаме го в хладилника за поне 1 час, ако не и за повече. След което ще го извадим. Ако нямате опит с разточването на този вид тесто, ви съветвам да го разточите между 2 листа хартия за печене и ще ви бъде по-лесно. Сега аз тук не съм отрязала видеото, искам да ви покажа как цялото блатче се разкъсва и аз си го подреждам, аз си го оправям. Ето го, сега то се разкъса, защото съм го държала в хладилника само 1 час. Може да го подържите и повече. Тук, където ми липсва от борда, ще го залепя. Той е като пластелин. Там, където е по-височко, ще го отрежа с нож. Е, така ще си го нагласим. Този борд в Италия се продават специални такива рингове за борда да остане висок. С това, което ми остана от тестото, съм импровизирала една малка крустата с мармалад, най-често правения сладкиш в неделя в Италия. Ето го, той е мъничък. Сега, ето я моята основа, готова е от вчера. Така, ето я. Купила съм си плодове, може да я направите с каквото си искате. Може с един вид плод, с два вида плод, може само с грозде, черно и бяло, така да го подрека. Както искате, така, каквото намерите това или каквото имате в градината, това. Значи върху една торта не може да сложим нещо, което не се яде. Не може да сложим шоколадови бомбони с хартийките или да сложим цветя от градината, защото те не са ядливи. Може цветя, които са ядливи. И започвам сега да си украсявам. И вие с мен! И това е най-приятната част от направата на сладкиша. Този крем е стоял в хладилника от вчера и цялата нощ. Също така ви казах, че основата ми е готова от вчера. Плочетата съм ги измила и съм ги оставила върху кухненска хартия да се изсушат добре, след което си ги подреждам. Използвайте фантазия. Ето го сладкишът, той се представя добре, красив. Може да използвате желатин, ако искате да лъщи. Аз не съм използвала. Какво ще кажете за моя сладкиш? Харесва ли ви? И тази вечер ще се съберем тук. Доста хора, да изядем този сладкиш и други вкусоти от българската кухня. Тази вечер децата са приготвили концерт. И може да брои до 5, кой зъбите си мие с четка. Фа ми фа, фа фа ми ре ла со ла до, со со ла до, хей, со ла до, со со ла до ре ла си ла.
Благодаря ви, че бяхте с мен и до скоро!